До сега в Шеф под прикритие. Много ли идват у вас чужденци от други страни? От Молдова идват. Хляба не ви е страх да ви вземат? Димитри, насам сме. Пазиме се от машините. Дима наляво. Чакай машината. Че за извинявай, после късно. Хубав човек, показа всичко. Мисля да бъдеш даже и яката много глупав, си едно ки разбереш. Днес ще работя с Митко. Ще се уча на електрокар. И ще гледам как се отнася с нови хора от чужбина. Добър ден. Ми е нужен Димитър. Аз съм Димитър. Станислав. Вие сте колегата от Молдова, който си. Да, така, да. Ме изпратя при вас да ме обучавате. Ще ти обясня първо как става, с какво се стои работата. Казвам се Димитър Ангелов. Във фирмата работя от около 3 години. Добре. Скаш напред, искаш другия педал и тръгва. Лекичко ще карам. Добре. Да добиеш представа. Тук е производственият цех. Тук зареждаме суровини с електрокара и махаме готовите палети. Като основното е да свикнеш с управлението. Да. Кормилото е малко, не е като на кола. Първото впечатление е работник. Като работник, за първи ден, по-нататък ще преценим вече. Седни сега тук. Само с леки движения в началото. Този как трябва да натиснеш. Това е... Аз съм... Много да разбрах. Да, това е спирачка, но то като дигнеш там, спира. Добре. Така. Да, пробвай първо копчето. Да, искам да пробвам. На голям електрокар много копчета, бутони. Внимаваш на някой да минеш през крак или да не събориш нещо. И трябва да внимаваш и да бъдеш акуратен. Напрегнато ми беше. Добре, ако искаш, дай да вземем примерно този палет. Така. Сега гледай да се нагласиш право срещу палета. Да изкараме стрелата напред. Сега първо наклона. Лечи си, че се е пробвала поне да кара електрокар някога. Сравнително бързо схваща. Не, сега това не е, защото виж, когато си с палет, като дадеш назад да прибираш стрелата, палета ще опре тук. Стара се да окуражавам, тъй като му е първи ден, предполагаме притеснен и за това. И ако почне да му се карам, ще се притесня още повече и нищо няма да стане. Так, с още един път напрямо напреш назад знам. Това е надолу. Това дига нагоре. Добре. Так, какво е нужно да отварям? Тази малката машинка много лесно. Го приемам като игра. Деца се имаш? Имам, да, едно. Аз се имам едно и сега имам още едно. Трябва да се ражда. Чакаш още едно? Да. Браво. Ки имам 2 момчета. С едно, у дома не може се заробят пари. И се прихожда да се отива на чуждина. Тук по-добре е заплатено отколкото в Молдова? Тук да. Предполагам, че в Молдова са им ниски заплатите. И е дошъл тук за повече пари. И затова. Всичките палети трябва тук да ги преместим на рампа. Да ги приготвим за товарене в камион. Разбрах. Бавно, без да бързаш. Истината е, че няма значение откъде си. Е важно ти да бъдеш научен за работа. Още един. Оп, да, пази главата. Глава, да. Сега, ако искаш качи на количката. Добре. Къде трябва да отиваме? Ще ги придържам да ни паднат. Сега трябва да отидем от другата страна. Там. Окей. Оп. Така, сега спри. Това трябва да тръгваш леко, защото или другия вариант е да си ги стричоваш с стреч, за да не пада. Или да караш леко. Има такива студенти, дето ядосват, им казваш едно, пък ти правят друго. Аз не се ядосвам бързо. Не се ядосвам. Си спокоен, да? Спокоен съм, да. Харесва ми Митко. През цялото време ми гледаше що правя. Не ме остави да сгреша никъде. И нито един път не се ядоса.
Така, сега спри за малко. Сега ще трябва да товаря, защото има камиона. Трябва по-бързко да се натовари. Разбрах, Ти окей. първи ден не може да си толкова бърз. Окей, разбирам. Окей. Ми стана много неприятно, че стана много работа и ма нагони от процеса. Добре, окей. Много благодаря. За нищо. Днес отиваме в другата ни фирма за пакетиране на храни. Добър ден. Станислав. Сега са седа една от добити работнички. Окей. Те ще казват какво да правиш. Ке видим какво се случва, какво се отнасят до хората, какво работят хората. Тук вече да ставаш при них и тя ти обяснява. Ще внимаваш какво ти казва тя. Стараю се. Тъй като е хранителен продукт, винаги измиваме ръцете, слагаме си ръкавичките, облеклото и сега пущаме машината и наблюдаваш към мен и ти показвам първия кашон и после ти почваш. Добре. Нареждаш 1, 2, 3. 20 броя са в кашон. Разбрах. Значи, в момента, който аз събирам, нали, пакетите, вие през това време трябва да ми направите кашона. Кошони да ви правя. Да. Ага. Ръкавички слагаш Добре. и тук трябва да си сръчен и там трябва да си сръчен. И просто трябва да си намериш ум на работата. Това е при нас. Севда утре на посрещна много добре, ми се показа хубава жена. Всичко обясни. Да смогваш и да лепиш и кашон да ми правиш. Да. Виж тя как неправилно го направиш. Там тя трябва да го направиш така, че да ти легне хубаво, нали, да не ти паднат пакетите. В началото беше проблеми с залепнивите на Не, още веднъж. В началото беше проблеми с залепливането на кошоните, че беше много бързо и не успевахме на място да лепим. Да, лепиш го. Да, изцяло на кашон. Да, точно така. И правиш така, за да може хубаво да се залепи кашона. Так, ето са... Сам така. Слагаш го с лепенката на външната страна. Когато има челъми, стават нещата, ама като замота единия и другия вече... Ясно за батари. Сега го залепи неправилно. Кашона е неправилен. Ей, сега ще ти покажа. Първо се слагат късите страни на кашона, така и така. Така е по-уютно и има търговски вид. И после като направиш така с ръката, и става, нали, хубав и красив кашон. Не се справлявах едно време, защото много всичко бързо вървя. Сега почваме другия ориз. За всеки ориз има лепенка, нали, пише ориз за ризото. Ага. И тук вкус, който познавате. Не преди това, след това на точките се слагат тия лепенки. И през това време аз ще ги нагласа кашоните. Мъничко ще гледаш тук да не се залепват букви. Ага, добре. Точките насам. По точки, само по точки. Точно така. Окей. Така. Това трябва да се вижда. Добре. На изипи. Веднага ми хвана, като лепих върху логото. Фирмата трябва да бъде хубаво опънат, пакет, елки, дати, всичко трябва да се изрядне. И така. Много хубаво, когато служител мисли за работодателя. Няма да позволяваш да ти падат на масата. Добре. Взимаш и правиш едно. Ако искаш това, ще го сложа после. Няма нищо. Падат. Ой. Закачаш. Няма нищо. Взимаш си отгоре си да паднат, после ще ги сложиш. Тя казва браво, но друг път е нужно да работим по-бързо. И то като свикнеш ти става като игра. Разбираш ли? Все едно си играеш. С нея. Малко се уморих едно време. Точно
точно така. Разкошно. Да. Може малко да се изпотиш днеска, ама няма страшно. Ти трябва да даваш кураж на един начинаещ, за да може да свикне да се устои тук да работи. Иначе ако го наплашиш и утре я дойде, я не дойде, кой ти каже? Справя се отлично. Щом смогваш и кашони да ни прави, значи добре се справиш. Като за първи ден мен ми се видя, че бързо свана и добре се справя. Този кашон малко ще го ласни да го изравниш. Да го изравним, да? Малко назад. Да, точно така. Хем работи, хем ма гледа. Аз се възхищавам с този човек. Може да си говоря и да си работя. Така, без да броя. Просто ръката ти усеща. Така с нищо не можах да успея да кажем. Само тази жена. Аз ако не говоря, не мога да мине деня. Просто съм такъв тип човек, че трябва да говоря. Ако не говоря, няма как да ми стане 5 часа и да си ходя вкъщи. Не спя да говори през цялото време. За цял ден яхта много се уморявате тук. Ами изморяваме са то. Имате време за семейството? Аз имам 3 дъщери. Щастлива майка съм на 3 дъщери. Ти какво вършиш, с какво се занимаваш? Вече са жени. Едната си е малка, тя е в 9 клас. Кажете, Кеви, една успявате и децата да растат, и да наредомо, навсякъде. Всичко успявам. Абсолютно всичко. И децата, и имам двор. Преди го гледах маруличе за по-лесно. Ма сега домашки за нас, за децата, краставички и такива работи. Да не купуваме от магазина. То всичко скъпо. Мъжа си при вас не го взимате да работите? Не. Той с какво се занимава? Где работи? Мой мъж почина. Моят мъж почина на 40 години и аз съм сама с децата. Той почина, раково, така се разболя и за 3 месеца. И той не ще трябва да работи, защото няма кой да ми гледа семейството. Аз съм и мъж и жена. Тежко една да работи за всичкото семейство, да? Да, всичко аз ще работя. И тук, и вкъщи, и навсякъде. Няма начин, нямам избор. Разбира се. И аз се оправям. В смисъл, и на работа, и вкъщи. Гледаш да се оправиш. 10 часа почивка. Добре, окей. 15 минути е почивката. И сега по кафенци ще почерпя. 3 в 1 имам. Моята почерпя. Добре. Айде. Мисля, че за тази жена много други хора се възхищават. Жизнерадостна, добра, въпреки на всички нейни трудности. Бих го поканила и вкъщи, ама тъй като е неудачно. Внучката ми преди 4 дена изписаха, имам си внучка, малко бебенце. Все трябва момче да ми се роди, да ма второ. Браво, пожелавам ви здраве. Благодаря. В Молдова няма заплати, сега се получва, че трябва да пристигам на чужбина, да зароблявам пари и не видя като расте момчето. Защото всеки е тръгнал за парче хляб. Няма значение дали аз ще ида в чужбина или оттам ще дойда в България. Всеки иска за едно парче хляб. Да, това да. И така. И да се връщаме и да продължаваме. Добре, отиваме да работим. Севдахто човек много добър, спокоен, това е само главното. И внимателен. Много лесно се работи. Каза ми, че трябва да се кача при шефа. Не знам, плохо. Какво ще правим?